Технологията ни може да завоюва пространството, но я оставихме да охранява дома. Ajax. Система за сигурност от най-ново поколение, в което компютрите вече са помни от хората и все още имаме пълен контрол над тях. Стартовият пакет може да бъде професионално инсталиран в рамките на 15 минути. Лесният за употреба мобилен интерфейс ще ви накара да забравите всички проблеми, които сте срещали с подобни приложения до сега. Ajax е мощен продукт, съчетаващ софтуерно превъзходство и изтънчен дизайн събрани в едно. Сензорите на Ajax са като част от декорацията на вашия дом, като същевременно го правят недостъпен за всякакви посегателства. Мозъкът на системата, хъбът, осигурява непрекъсната връзка на сензорите с външния свят. Мощна мрежа управлява няколко устройства на различни етажи в дома ви. Данните на системата са закодирани и работната честота е защитена от външни намеси. Всеки опит за кражба, спиране на захранването или прекъсване на връзката моментално задейства алармата. Ajax няма да се задейства от движението на вашия домашен любимец или от силна гръмотевична буря. Може да получавате известия на мобилният си телефон или те да бъдат пренасочени към доверена охранителна фирма, която има контрол над системата в дома ви само с едно докосване. Системата работи до 7 години без смяна на батериите и през цялото това време вие можете спокойно да работите, спите или да отсъствате за дълго време. Ajax. Когато сигурността е изкуство.